Forever Gen Chia. В съвременното ни натоварено ежедневие всички търсим начини да издържаме трескавият си начин на живот. За съжаление, често прибягваме до неподходящите решения. Кофеинът, никотинът и рафинираната захар са най-популярните вещества, които използваме, за да повишим енергията и жизнеността си. Тези стимуланти са не само нездравословни, но имат и много краткотрайно действие. Енергията, която получаваме от тях, бързо се изчерпва и се чувстваме двойно по-уморени и жадни за още изкуствено стимулиране. Комбинирайки две изключителни растения от изтока и запада, Forever Living Products откри здравословен и естествен отговор за увеличаване на енергията и издръжливостта на организма. Forever Gen Chia съчетава растението чия от Северна и Южна Америка с билката женшен от Азия. Заедно те създават натурална, високоенергийна хранителна добавка, даваща ви допълнителната жизненост, от която се нуждаете, без неприятни последствия. Индианците от Югозападна Америка използват растението златна чия от 4 столетия. Той им дава сили и издръжливост и затова често го приемат преди лов или битки, като го дават дори и на конете си. Forever Living Products допълва енергийните качества на златната чия, като я комбинира с изпитаната билка от далечният изток – женшен. От дълбока древност, женшена се използва за повишаване на умствената и физическа активност. Смесвайки тези два мощни енергийни източника от изтока и запада, Forever Living Products създава един от най-ефикасните, естествени и високоенергийни хранителни добавки в света. Можете да разчитате на нея, за да преодолеете отпадналостта и умората през целият си трескав ден. За повишаване на общата хранителна стойност, Gen Chia съдържа и лют червен пипер, друга китайска тонизираща билка, както и 80% от препоръчителната дневна доза витамин С. Всички тези съставки са споени с нашият мед Forever, плюс естественият лимонен аромат в една вкусна дъвчаща таблетка. Gen Chia е оптималната енергийна хранителна добавка за съвременният начин на живот. Тя ви дава необходимата допълнителна жизненост